Кажи сега колко ракийка да ти сложа. Еми, малки ти които ми сложиш, аз кидаш шах да играм. Ти кидаш да играеш шах. Тук манжите. Тук са манжите. Казвай сега колко. Стига. М? Стига да. Да, кажи дали ти харесва на аромат. Да. Много ми харесва на аромат. За втори път в живота аз правих ракия. От теки сето. Много хубаво грозда ми докараха посредством големи началници. Много зрело. Много хубава ракия. И тази за втори път. На аромат? На аромат. Ай на здраве. Ай да е жив и здрав. И на вкус. И на вкус. И на градус. Думи нямам да казвам, че много хубава ракия. Е, тук и манджичката. Доста манджичка. Мали на овоку мириш. Да, да, да. Направила човека еликсир ракия. Ай, сега ти мога брата.